И каква е неговата функция всъщност? Така, значи импланта, в него има едно вещество, което може да се приема под формата на имплант, под формата на инжекции и под формата на таблетки. Като под формата на таблетки е най-евтино, но човек трябва да има много голям самоконтрол. Много голям самоконтрол, а не да седи тук чашата с водката и тук хапчето и нали, така всяка сутрин да следим кое да изберем. Това вещество е открито съвсем случайно. Всъщност е използвано за ускоряване на вулканизацията на каучука. И в един завод в Щатите група работници всяка вечер след работа са отивали в един бар да пинат по бира. Обаче започват тези хора от една бира да се чувстват много зле, да изпитват махмурлук, да повръщат, да падат, да стават. И един лекар, който е бил там на предприятието, си казва: какво става с тези хора, дай да видя тук. В същото време в Швеция, в завод за гумени бутуши, се наблюдава същия феномен, обаче там никой не обръща внимание на това. Този доктор започва да прави изследвания, които така сред научната общност се разпространяват и започват в цял свят върху това вещество да се правят проучвания дали може всъщност то да помогне в борбата с алкохолизма. Държа да кажа на хората, че това дали ще си сложите имплант, инжекция или ще пиете хапчета, по никакъв начин не ви помага нито на абстиненцията, нито физически ви помага, нито психически. Единственото действие на това вещество е вие да не можете да приемате алкохол. Но аз съм завършила психология на зависимостите в Станфорд, курс съм завършила там. В Станфорд имахме една специална лекция за това вещество. Всъщност истината е, че хората, които са спряли да пият с помощта на това вещество, това са най-устойчивите резултати. Но не очаквайте, че то ще ви помогне, например, да не ви се пие.